сметката на Пирин и 12 случая, в които двата отбора са завършвали наравно. Голвата разлика обаче е смазваща в полза на сините. 122 отбелязани попадения срещу само 39 за орлетата. Ще успее ли Уелтън да отбележи още едно такова? Шанс за Левски! Тук вече попадението е на лице. 78-та минута Уелтън успява да открие резултата за радост на всички привърженици на стадион Георги Аспарухов. Пирин се бори, защитава се, в крайна сметка обаче логичното се случи, а Левски открива резултата в заключителния четвърт час на двобоя. Добре се измъкна Уелтън зад гърба на защитата на гостите, показа добрата си скорост, показа обаче и добрата си игра във въздуха с главари Картиньо, който за пореден път спечели една много трудна топка. И не само я спечели, успя и да я продължи към своя съотборник, който пък на свой ред успя да стигне до първото си попадение от началото на сезона, що се отнася до срещите в FBET Лига. Уелтън се разписа срещу Шкупи, направи го и срещу Апоел Бершева. Ето че сега открива сметката си и в елита на България. Играта е подновена. Пирин вече трябва да бъде много по-атакуващ и много по-агресивен, ако иска да се тръгне с нещо от стадион Георги Аспарухов. Спречкване сега между Асен Чандъров и Аюп Абу. Именно номерът, който виждате на гърба на Чандъров, и числото, което се оказа ключово за Левски, поне към момента 20 удара от страна на играчите на Николай Костов в посока на вратата на Пирин, бяха нужни, за да могат сините да излязат напред в резултата. Те обаче не се отказват и търсят още и още ситуации и голове, които тотално да изпратят трите точки в посока на сините. Страхотна техника сега от Асен Митков. Много десетката с топката. Атмосферата по трибуните вече е съвсем различна. До някъде обаче именно и тази атмосфера помогна на играчите на Николай Костов. Страхотен пас сега от Асен Митков. Уелтън овладява топката. Комбинира се с Рикардино. Той връща към своя съотборник, само че Уелтън не успя достатъчно бързо да продължи движението си. Юпа Бубе.